Здравейте, аз съм Жорхи Екси, както виждате, днес играме Action Hank и продължаваме с четвъртият мап, да видим какво ще направим тук. Искам обаче да си сменим героя, защото включихме няколко нови. Ето този, например. Нека играме с него днес. Ето така, Getting Hooked. Добре. Какво ще направим? 15 секунди, what the fuck, бе? What? Добре, ще го мина, обаче няма да е за голът в никакъв случай. Това е готино! Но и все по-трудно. Така, взехме го за бронз. Все тая. Всеки път става все по-трудно. Хукове, глупости, преди стени. Дарба карта! Оле боже, папагала! О, фак. Това беше маумно. Добре, защо ми е това червеното дете показва? Не мога да го разбера. Финиш лайн! Ох, чайте да го изкарам. И така, продължаваме сега. Мале, на 9380-то място сме, фак. Това е много зле. Хук. По-скоро обратното халфа и хук. Така. Това е изи. Да видим колко изи. Проблем е, че вече започка и нови копчета. Хикса сега. Браво, бро. Забави се, бро. Аз имам някакви дарма карти, дето си нямам идея какви са. О, фак. Тук малко оплескахме положението. На... What? И минахме го за Silver, фак. Няма що. Добре, поне сме по-добре от преди. Остават ни само още 3 карти. Да видиме, те отново са на Easy Mai. Без последната. Gold, 20. Та карта трябва да я взимам. О, фак, тук оплескахме нещата. Добре бе хора, направихме го след 10 000 години опити. Уху! Къде е финиша? What? Това го направих по някаква случайност и то... За голд не го взех? Не, за бронз. Вече ми се привижда вече. Но... Ебах си късмет и извадих накрая, че го уцелих изобщо. Така, 27 секунди ми трябва за голд. Какво? Защо? А, това ми е хука! Трябва да го взимам. Добре. Разбрахте игра, фак! Дай сега! Без да падаш! Браво бе, машинка! Опа, тука. Добре, малко го плескахме положението, но... Уа, това накрая беше мати хука само. Как ми стреля това, май ми... спечели силвъра. Иначе ще съм бронз отново. Добре. Бетис хук чалендж. Мале, ще си справя срещу... нещо ужасяващо. Мале, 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 мале. Да те видиме. Е, да, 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 та е много добра, бе. Та ме скъса, бе, хора. О, фак. Дай, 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 дай. Давай. Бията, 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 бията. Айде, най-накрая! Бих я! Ху! Ху!
След 10 000 години хора чакане, нарекла успяхме да победиме. О, боже, боже, това ми е сигурно 300 игра или не знам коя, че да я запобеда. Difficulty medium, what the fuck, има и hard, мали. Еми шанс, та хората, това ще бъде всичко този клип, надявам се да ви е харесал, ако така харесал, го взете при коментар и се молите за моят канал, заразите за всеки ден, бори чак с мен, ще си видим следващия клип, чао!